Здравейте, аз съм ShadowHex и добре дошли в днешният епизод на Minecraft Build Battle. Днешните теми бяха доста странни, но ние с Monster успяхме да измислим доста готини постройки. Разбира се, ако желаете още мини игри на Minecraft, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Освен това, скоро ще има бонус стримове в Kick, които ще бъдат отделни от стрим канала, така че линк към профилът ми там ще може да откриете долу в описанието, който желая да гледа бонус неща и различни от GTA Roleplay, може да последва профилът ми там. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Детски Sword Spy Pool Pond. Айде меч, да направим екскалибур. Така. Взимам камък. Оф, топа, не мога взема. А? Може ли поне от желязо да го направим? Чакай. Трябва бял от вълна. Ето така. Оп, ето тук ще бъде камъка. Абе, дай да сложим от тия камъните сляните, ако искаш. Не знам дали ще даде обаче. Ами ако не давай, така ще направя просто малко тревичка за себе. Добре. От какво ще го правим? От камък. Защото не виждам по-друго море. Добре. Кой ще е централния блок, с който ще го правим? Намери си ти централния блок. Този слияните камък как се казваше? Парц. Слияните! Не знам как се казва Minecraft блока слияните. Добре, ето това го правим. Моси. Така. Да, моси е. Може ли да го ползвам? Мога да го ползвам. Добре, смени това по средата, смени това по средата. Самия... Ама може да изчакаш малко. Давай. Мисля, че ти разбирам идеята, изглежда малко като трион обаче. Ами добре, давай, то идеята е горе дръжката. Чай, ще взема диамант, ще да има подобно на диамант. Да бе, да, то това е идеята сега да направим. Така. Чакай, какво правиш? Измислям си окраска. На мен не ми дава да взема... Стълбите, what? Как ти даде? Тая окраска, как ти я направила? Аз нещо... Мога да направя другите страни, ако искам. Еми давай! Васе! Мечовете нямат и на 4-те страни, само на 2. Опа, добре. Това се нарича кросгард. Да. Стой! Как беше... Ето това... Така... Тук слагаме слабчета. Правилно ли го правя? Да. Добре, работят слабовете, не бъгват. Тук виж, можем да го следем ето така. Това малко ми върза. Секцията. Добре. И виж, тук по средата можем да сложим диамант. Или нещо такова. Ето тъй. Чакай това нагоре да видя как ще го направя. Още огради, 3 минути имаме. Оп, ето така. Васе, виж мече отстрани как стана оградата, много ме кифи. Да, супер е. Тук това ще го направим дървено. Само че, как беше дървото? Ето го. Уд. Не, това тук ме интересуваше, ето така. Всъщност тук можем да използваме друго. Няма да пипа повече. Тук дървени стълби. Да? Това горе добре ли стана? Ами окей, по-друг цвят, не знам. Еми добре, виж, това можем да го сменим. Просто ето така. За да има някакъв цвят. Да, така е окей. Тук нагоре пак можем да го променим. Защото... Аз ще измисля някакви украси през това време. Добре. Тук горе ще сложа още един диамант. Ето така. Горе стана много... Това се виж да затворя така диаманта или не? Да. И горе да го затворя. Или пък не го затваря, нека седи. Имам друга идея. Чакай. Ей, сега ще наредя такова. Блокчета. Диамант. Монстър е сложили отгоре на върха и така.
А, чакай, виж, адемант е в каша направо. Виж, това отгоре да го сложа ли? Да, окей, е така. На адемантите да сложим по един бутон така. А, огън да добавя ли като ефект? Чакай малко да видя как работиш, а? Абе, как работиш? Може да добавиш огън като ефект, не знам как ще стане. По-скоро не. Бутон... Има ли каменни бутони в играта? Виж какво ще направя, виж камените бутони. Добре, добре, добре. Тук малко паяжина. Да, паяжина сложи по самия меч нагоре и сме готови. Е, по меча нагоре не знам да къде променим, да сложа. Ако искаш, трябва да сложа по целия такова. А, такава... Не знам дали ще стигнем. Але, това можехме да добавим. Не, то пък не ми дава. Не, не, вериги. Някъде. Еми, да видим. Меч Ренде. Срещу... Трион. Срещу много бейсик нормален меч. Да. Този е интересен, като орел е малко. Стойки, мечове са стойки, шпага. Тук ще бъде много спорно. Този народ човек трябва криво, за да вземе повече гласове, ама няма да му се получи, защото не е хубава постройката. Да, дръжката изведнъж е права. А ето го и нашия. Нашия е по-малък, но с повече детайли. О, някой държи легендари! Това е добре за нас. Мале меч портал трябваше да направим по средата, въй човек! Да, можеш да го направим така, като лазерен меч. Мисля, че можеше да се добавят портали. Всеки е направил екскалибур, да им изсъхне всичкото. Да. Трябваше лазерен меч да направим. Не, можеше да измисли много детали. Ето го пак! Крив го е направил и изведнъж дръжката права, бе, брат. Тъпа това като кръст отгоре. Като не можеш да го направиш криво. Хубав е меч, но е много прост, не ми харесва. Да, те повече време са отдалили отстрани за камъните. И това може би е последния? Нача е най-добър сега. Да. Меча, меча е по-голям от портата, добре. Не! Четвърти. Как това спечели? Той пич просто е нацвъкал нагоре. В смисъл, меча му дори не прилича на меч, той е кръгъл. Меча се е постарал за хълма повече просто. Да, стига бе. Така, fire, drum, firework. Boring Kali, firework, fire, drum. Малък ми трябва обаче, малък. Му един крака ще направя другия, заве, това му е предната част. Добре. Ето тук го почна другия. Ето това да му е крака, ето така, така. Има център. Да, има център, ето така. Монстър е. Не, няма да го правим. Не, казва. Така. Не, говоря ти за гашки. Ето тъй. Чечи му бърка, какво направи ти? Ми не знам аз какво направих. Пичко му е на краката. Ами малко са болни. Рахит. Да, виждам. Ето, ето, добре станаха, добре станаха. Давай, разширявай гръдния кош. Ето така. Не оставам те ти, защото ще се путам иначе. Гледай как криво го прави, бе, враче, телепортна. Е, не може да стане еднакъв навсякъде. Може! Ти ще му направиш ръцете, аз ще му направя нещо. Аз ще му направя главата, ти му напри ръцете. Дай да му сложа гашки поне. Добре. Нещо сивичко ще ни трябва. Това мога ли да го ползвам? Не! Абе, пич! Кога ще оправят тази игра? Чакай, тя главата му трябва да я направя малко по-напред обаче. Правиш ли му ръцете? Мале, главата му стане много голяма. Тук ще му направя един мустак. Ето така. Същност... Така, правя му ръцете, откъде да почва? Къде му е рамото? Ето така. Кое му е рамото? Моля те, кажи ми. Еми не знам. Кажи ми блокчета на рамото. Моля те. Ето от тук, човек, ето от тук. Това му е ръката. Гати, късото нещо. Еми ще го направя да държи нещо. Някакъв animated. О, да, да, това ще стане топ. Ако ми дадеш да ползвам някой материал. О-хо-хо-хо-хо, красота! Само че ако го имаше квадратно, ще да е по-добре. Така, тук ще му направя очите, които ще горят в огън. Ето тъй. Така. Опаля. Оп. Главата, надявам се да няма гледа, защото... Отзад сигурно няма да е най... Как беше ограда, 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 ограда. Фенс, фенс. Как беше запалка обаче? Ето я. Flinten Steel. Как беше камена ограда? Stone Fence.
разбира се. Стъкло да му слагам ли в очите? Ето така. Да, и тука нагоре ушите. На дявола ушите. Като Stone Slab ще използвам за тях. А, what? Монстър е другата ръка обаче, нямаме време. Чакай. Много ме кефи жезъл как го направих. Я това мога ли да го коригирам тук? Ето така. За тризъбец. Чакай, че не мога сега да видя. Тук ще му направя още едно такова надолу. Само че се чудя дали да не бъдат някакви по-готини. Я да видя. Какво имаме? Custom skills blocks. Опа. Аре бе, няма ли... Наистина ли няма нещо, което да бъде брутално такова? А това е демон. Направи викингски щит от другата му ръка. Това се води демон. Нищо. Демон с викинг. Комбинация. Ето така. Време няма. Не. Така не ме кефи. Знаеш какво? Аз просто ще му наслагам слабове. Той иначе не седи съединено. Добре, защо не ми дава да го избера това? What? Ай, играта е много бъгнала нещо. Случва се. Не ми дава да взема слаб, бе, пич! What? Аз ще реджна. Добре, даде ми да взема слаб, не мога да повярвам. Ето така. Или бестия. Монстър е със или бестия? Не знам кое. А, чай, с кефят ме. Трябва да го направим тъмно. Да, то много тъмно стана. Какво ще кажеш? Ми, екстра е, да. Искаш обаче такова. Е тука да му добавим огън. Е тука, на върха на това да му добавим огън. Да, добави. Перфектно, я на щита му сухи огън малко. Не, на щита няма нужда. На щита ще изглежда грозно, гледай. Мале, ти го направи... Чакай. Стой, искам да сменя пола, човек, че е ужасен. Да, точно това ще я ти предложа. Ето това. Само че не знам... Дали... Абе, добре. Знаеш какво забравихме обаче? Отстрани рога. Други. Това са добри рога, не му трябва повече. Нали? Малки майнкрафтски рога. Не знам, аз съм хрен на тризъбец. Аз не свърших чак толкова много работа заради това, че просто не ми даваше да използвам блоковете. А, what? Нищо не виждам. Направи ли са лагер с огън? Този просто е спамил... Да. Таков. Мех. Да. Ми аз мисля, че е нашето единственото впечатляващо. Това е къща, която гори. Вау! Вау! Пак. А, не, този път е лагерен огън. Малко разнообразие да има. Ако ми кажеш, каква е тази тук гигантска пейка? Някакъв се пече суджука отгоре. А, само че в нищото. А, това е малко по-добро. Маршмелул. Аз усещам второ място заради маршмелула. Монстъра, чакам. Видях легендарита? Да, едно легендари, един репорт имаме. What the fuck is this? Е, Fire Demon, добре, монстър е бръх. Това е камина. Зле направено. Този маршмелул... Пак маршмелул, този път е някакъв пещерняк. Пак този път даже няма и въглища, просто огън в пушката. Има пушек обаче, пушек до сега нямаше. What? Осми, идиоти, няма да играм. What? Ще ми кажеш, че това нещо е по-красиво от нашето. Хора, не знам, изтрите си играта и повече не се връщайте. Нямам думи. Явно не разбраха последната постройка и затова останахме толкова назад. Въпреки толкова лошата позиция, на мен лично много ми хареса как се получи. Надявам се и на вас. Ако е така, искате още Minecraft Build Battle, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре.